Гледам така само за да може после да имам интересен тъмнел. Приветствие към хората, които си пуснаха този клип и специални поздрави на тези, които им хареса. Направо към темата. Случвало ли ви се някога да ви е скучно? Да си се оглеждате така и да няма абсолютно нищичко интересно покрай вас. Да си седите и да чакате нещо да се случи. Съжалявам, че трябва да го кажа, но това е нелепо. Да твърдиш, скучно ми е същото седно да кажеш, нямам въображение. Естествено, че няма как да заклеймя всички заради един безобиден израз, затова ще започна малко по-заобиколно. Замислете се, колко пъти сте виждали някой да се ядосва, защото компютъра му зарежда с 20 секунди по-бавно отпреди. Колко пъти някой пред вас е псувал телефона си, защото му е паднала батерията? Колко пъти вие сте го правили? Не виждате ли, че вече живеем в един малък дребнав свят, където си имаме собствени малки дребнички проблеми? Възможно ли е скуката да идва от това, че просто сме отделили голямо внимание на тези дребните проблеми? Затова сега слушайте внимателно и здраво се концентрирайте, даже ако трябва затворете очи, защото искам да си представите, че вие сте френски селянин по време на Ренесанса. Цял живот сте отраснали на една и съща нива, едно и същото село. Представете си, че най-далечното място, на което сте били, е едно съседно село, ама вие сте отишли вечерта и че пак не сте видяли особено много. Цялото ви ежедневие до сега е било свързано с това животните са добре нахранени и кажа ли, че това е. Тук там е през месеца идва работа в градината. Дори да срещнете някой непознат, най-смешното, което може да разказвате е как преди около 2-3 зими баща ви се е спъдал и паднал в една локва по лице. Да. За пълната картинка вие се казвате Любебе. Хубаво си дорисувайте картинката. Хубаво влезте в съзнанието на Любебе. И когато сте готови, даже ако трябва да си поозарете клипа, няма проблем. Когато сте готови, искам да се огледате около вас. Огледайте всеки един малък обект и си представете реакцията му, когато разбере какво прави. Вече никой не се спира за момент да се огледа така малко и да се замисли от какви за Бога чудеса сме заобиколени. Как може да сме привикнали с идеята, че ще вземем един такъв пакет? Ще го сложим в една метална кутия, която с едно монотонно бръмчение ще си седи там. Изведнъж оттам ще изкараш ето това! Облъчена храна! Пожичиш сега. Има една плочка, с която може да чуе гласа на някой, който се намира на километри от теб. От тук може да чуете някой, който се намира на другия край на света. И като казвам другия край на света, искам хубаво да се замислите за разстоянието, за което говоря. Погледнете пода под вас и се представете колко е далеч другата страна. Спомнете си онези картинки в учебниците по география с разрязаната земя и колко малко изглежда. Сега си представете, че и вас трябваше да ви нарисуват там в реален размер. То града ви едва се вижда, какво остава за вас? Една невидима малка точица. Сега тая малка точица, си представете как гледа надолу, през цялата земя надолу, и какво безбожно количество от земя стои между нея и една друга точица от другата страна. Сега си представете с какъв тих глашчец говори това нещо и какъв е шансът това другото нещо, с което там дете не се вижда да го чуе. На практика между тях стои една цяла планета. Какъв е шансът да се чуете? Ами, нищо работа за тази пластмасова плочка в джоба ми. И до момента си говорим единствено за чудото на технологичния напредък през последните стотина години. Представете си, що за чудо сме самите ние за всичките ни хиляди години история. За целта обаче пак ще ни трябва чужд поглед. Представете си, че вие сте един домашен чехъл. Стар при това. Леко протъркан на места. Вие сте седяли единствено с две призвания да съществувате и ден след ден вие сте просто един чехъл. Внезапно, вселената ви дарява съзнаемост. Можете да виждате нещата около вас, но не сте много сигурни какво се случва. След известно време, като започнете да влизате в час, виждате някакви същества, които за разлика от вас умеят да обменят мисли. Вие сте просто чехъл с проклятието да бъде тих слушател. И изведнъж виждате как тези човеци могат с някакви чертички да отбелязват информация. Могат да синтезират парче от своя разум и да го запечатат върху някакъв блок, и така да предадат интересните си идеи на други човеци. Де да можеш и вие да покажете на другите чехли колко интересни мисли имате. Жалко, че нямате дарът на комуникацията, за да си направите живота по-интересен. Усещате ли на къде бя? Вероятно примера с чехъл е малко радикален, но това, което искам да кажа с една дума, е, че рядко се замисляме на всичките чудеси около нас и това е защото в последно време се излизат нови и нови чудеса и това ни кара да привикнем към тях. Та оттам е тази скука. На един оклюв му е скучен живота. Защото дори да се роди с дарбата да пресмята математически уравнения, той няма как да помогне на братското си население от оклюви, защото няма как да преподаде
таблицата за умножение на своите приятели. Ние пък, човеците, можем да обменяме такива интересни мисли и така всъщност обогатяваме своите палитри с нови цветове. Впрочем, вторият на мисли, бих казал, че именно заради това, че можем да обменяме и да архивираме информация, обществото ни е като суперкомпютър с колективна процесорна мощ и така се движи технологичното ни развитие. Какво? Няма значение. Не дейте да скучаете, моля ви. Погледнете за момент към небето и огледайте хубаво как изглежда. Замислете се, че същата тази гледка са виждали вашите родители, като са били 10 годишни хлапета. Не е ли интересно? Същото нещо е виждал Наполеон, Чингис хан, българските ханове, абсолютно всеки един човек, за който може да се сетите някога, като личност, дори измислени герой, ще е свикнал да гледа ето тази същата гледка, небето. Просто си помислете за това 5 минути, докато гледате небето. Със сигурност няма да ви е скучно. Освободете си мислите и не чакайте нещо да се случи. Ако не виждате небето, погледнете килима. Представете си колко произволни събития са се случили, за да може този килим в момента да стои под вас. Представете си колко хора общо са участвали в това килимът да стои точно на този пот. Някой дизайнер на килими е избрал цвета на продукцията. Някой работник или машина са го измисторили, доставчик го е разнасял до магазин, продавач го е рекламирал. Представете си цялата му история, украсете с малко детайли даже. Да речем, че дизайнерът на килима е бил бивш италиански дизайнер на дрехи, но е бил прокъден от индустрията, защото идеите му били прекалено радикални и сега единствената работа, която може да се намери е в един цех за килими. Помислете си колко такива лични истории могат да бъдат преплетени с историята на вашия килим. Такива малки стъпки може да си отворите въображението до момент, в който никога, обещавам ви, никога няма да ви е скучно. Дано и сега не ви е станало много скучно.